така. Тегер България, компанията осигурява на участниците в събитието специална защитна. Също заслужават особено внимание. Ще спра до тук, защото автомобилите са много, но нашите възможности са да наградиме само 36 автомобила, за което се извиняваме на част от нашата публика и нашите участници, но нали знаете, че като на състезание винаги има победители, има и някои победени или не получили такива специално внимание и специална награда. Мисля, че времето за първи път от 3 години насам е с нас. Леко е прохладно, но пък е много хубаво за разглеждане на автомобилите. Радвам се, че и социалистическите автомобили, които са в най-задния ред точно пред галерията, и между тях също има изключително добри като състояние. Реставрирани, автентични, редки екземпляри, които едно време бяха единствените почти по нашите пътища и с които ние сме по-възрастните, сме израснали с тях и им сме се радвали. По-големи гуми да сложи и скоро ще стане на 30 Не, там. Тома, тук. Много зрители, столичани, доста столицата бих помолила. Представител на нашето многоуважаемо жури, заповядайте зрителите от критериите за оценяване на автомобили. Знаете, ще бъдат връчени голям брой отличителни награди, сред които, разбира се, награда на кмета на София, награда на господин Магрит Караборо за най-добре изпълнен проект. Имаме специална награда за автомобил, реплика и десетки награди. За журналистите, за развитието, за гостите, Сега се обърнем, Иване. Гайма,
Винаги оригинални французи с тия коли. И никога в багажник. Не, сериозно? Винаги си някакъв. Или са отпред, не. I had a 1959, yes, the full one, and 1967. And the rustworm ate them all. Similar. Issue. Сашко стига. Рекси. Знаеш какво? Виж тук какво има, гледай. Виж какво пиш тук. Аз съм ти колега. Какво пиш тук, какво пиш? Значи, какво става? Другата година, виж, имам вече пада 1500. Аз вече пребоисах, имам нови роди. Другата година ще му дадеш ли господин, той ще направи на отряд. Ще му дам с каскет. Ето, кой господин? Малко.
Имахме 6 цилиндри. Върти опашка. Не сме се разбрали с това. Другият такъв състезател на нашето време, Палчо Динов, който също е на същия автомобил с този регистрационен номер 41. С негово голямо желание и с помощта на наши колеги този автомобил е в едно прекрасно състояние и вече се планира участие в писта Дракон и някои други пистови състезания. Включително и интересно голямата автомобил да ви кажа само, че тази инструкция тежко производство и в политическото съдържание пистови състезания, макар че в България поради липса на добри писти, те са се пускали и по градски пътища в няколко където са провеждани такива кръгове от шампионата.
Освен този спортен автомобил, има още няколко, които са силно доработени, силно променени, но все пак в категорията на спортните автомобили. На тази първа редичка, която аз виждам, която чакам да гледаме, има една серия от съвсем нови автомобили, предоставени от един от нашите спонсори, БМВ-та, БМВ-та уникални, които... Регистрацията се премества при оранжевата шатра. Това, разбира се, е в другия край, точно до Българска народна банка.